أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Превод от този стих е, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не е баща на никой мъж, но той е пророк на Бога и е хатмун на всичките пророци и Бог знае всичко. В Пакистан понякога с различните начини срещу ахмадите, политиците и ходжите, те говорят срещу Ахмадия джамаат. В техния мисъл то е най-лесният начин, че народа да върви след тях и да бъде съгласен с тях и да те да бъдат известни в народа. Най-голямо нещо, че мусулманите да бъдат готови за вършат нещо, това е оръжието за хатме нубуват. Когато някой политическа партия не работи правилно или някой политик мисли, че хората не го харесват, когато и организациите на религиозните или организации, когато искат да бъдат станат известни в политика или една политическа партия или искат другия политическа партия да бъде унижена, те казват, че те имат връзка с Ахмадията и казват, че колко е жестоко нещо, че под силите на непакистанските организации в те искат ние да сме в Ахмадите и Ахмадите в техния мисъл отказват от хатме нубуват. Те казват, тези и които казват, че те имат болка за исляма, че ние за уважението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще пазим и това жестоко нещо няма стане никога. Толкова много жестоко нещо да казваме на Ахмадите, че са мусулмани. И също казват,
че ние за религията ще ятваме нашия живот. И другата партия, дали те са в властта, техните представители веднага ставайки в Народно събрание казва, че няма да стане така, че Ахмади да имат някакво право. И като член на един национален член на Пакистан, дали това право има, че той е пакистанец и каквото те имат малко и права, те казват, че да ги също да премахнете тези права от тях. Всички те имат своите политически програми. Всичките мислят за себе си, но не имайки връзката, те казват, че Ахмадите са вътре, защото е много лесно нещо. Не, който членовете на Народно събрание, които са в властта или не властта, напредвайки от един на друг, те казват срещу Ахмадия. И няколко дни в Народно събрание в Пакистан, в промяна на няколко думи в законите, и политическа партия на властта те също говориха за себе си и ние гледахме това, че много шум имаше в Пакистан и чрез медиите това беше представено през света и не мога да казвам повече за това. Докато е връзка за Джамат-е Ахмадия, нито не казахме на някаква чужда сила, че те да променят заповедите в законите на исляма, и нито на пакистанската власт казахме, че те да правят промяна в това, в закона. И нито в Народното събрание, и нито за някаква власт се нуждаем за някакъв сертификат, че сме мусулманин. Ние казваме, че ние сме мусулманин и ние сме истински мусулманин. На нас Бог и неговия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям казват, че ние сме мусулмани. Ние казваме, че ла иляха илlallah Мухаммад расулуллах. Ние на всичките членовете на исляма и на вяра, ние вярваме в тях, ние вярваме в Корана и пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. На него мислим, че той е хатмун набиин, както в Корана Бог каза. И аз рецитирах този стих в началото на проповед. Ние сме твърди в това, че Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е хатмун набиин. И обещания Масия алейхи ва саллям с ясни думи написал. Много пъти той обяснил тези неща, че онзи отказва от хатме нубуват. Аз казвам, че той е неверник, той не е мусулманин. Нито той е Ахмади и нито е мусулманин. Затова срещу нас хората, когато стават обвиняват срещу нас, че казваме, че ние не вярваме в хатме нубуват и наузубилlah на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям не вярваме, че той е хатмун набиин. То е много унижено обвинение, което е срещу нас. Това обвинение, и когато обещания Масия алейхи ва саллям е претендирал, от тогава хората обвиняват на нас за това. И с време на време те казват тези неща, когато те искат своите цели, както преди ви казах. Втория халиф каза в своя проповед, че това обвинение, което срещу нас те казват, обвиняват. Когато казваме, че това е лъжа,
Как ние ще бъдем неверници в Хатем Нубут, когато ние четем Коран Карим и вярваме в Корана и Коран на пророк саллалаху алейхи ва саллям казва, че той е Хатамун Набиин, последният пророк. Затова не Ахмадите ходи обвиняват и те казват тези неща на хора и така те обвиняват сега заради своите връзки чрез медиите. Другите ходи в другите държави и действайки думите на тези пакистанските ходи, те също казват, че наузбилла Ахмадите не вярват в Корана и на откровенията на Мирза Сахиб. Те казват, че Ахмадите мислят, че те са по-велики от Корана. И много арабите, когато стават Ахмади, правейки бет, те казват това, че когато питахме на своите ходжи за джамата, какво те казват, тогава те такива обвинения казват, че Ахмадите не вярват в Корана. Те правиха нова книга и нова Коран. Те на пророк саллалаху алейхи ва саллям не мислят, че той е последният пророк, но казват, че Мирза Сахиб е последният пророк. Те не правят хаджлик. Техния кибла е друга. Те не се молят насочайки своето лице към Хана Каба. И те казват, че когато ние се срещаме с Ахмадите, тогава всичко става ясно. И същите не Ахмади ходжи, заради своята лъжа, заради своите лъжливи обвинения, те стават начин, че много хора заради тях вярват в Ахмадия джамат. И лъжейки тези ходжи, те също проповядват за Ахмадия джамат. Това как ще стане, че ние да не вярваме в Корана и на пророк саллалаху алейхи ва саллям, да не мислим, че той е Хатамун Набиин, докато самия обещания Масия алейхи ва саллям, неговите откровения, казва, че Коран е книгата на Бога и казват, че всичките благослови са свързани с Корана. И на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям казваме, че той в откровение пише, че той е Хатамун Набиин. Негото едно откровение е ал-хайру куллу фил Коран, че всичките благослови и барекет са свързани с Корана. И така и той каза, че който ще дадат уважение на Корана, те ще имат уважение в небето. Той не каза, че дайте уважение на моите откровения. Неговите откровения, те са служители на Корана. Те са нищожни, изоставяйки Коран Карим. Всичките барекети и всичките напътствия, които искаме да търсим, които да искаме за проблемите за обществото напътствие, тогава много откровения да обясняват на обещания Масия алейхи салам, но Коран е основно нещо. И така и обещания Масия алейхи салам, неговите има много книги, които той написал за, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям Хатамун Набиин. И има едно откровение, където дума Хатамун Набиин има. Те хвалите на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и на децата на Мухаммад, който е велик от всичките синовете на Адем. И той е саллаллаху алейхи ва саллям, който е Хатамун Набиин. И този откровение той е получил повече от един път. И
че всичките благослови са свързани с пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И така и в неговата книга Таджаллият Илахия той пише, че ако аз не съм от народа на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и не подчинява на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава ако щеше да имам добрини до планините на света, тогава пак не можах да получавам това откровение от Бога. Сега, освен пророчеството на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, всичките други пророци са затворени. Всичките пророци са под обещания Месия алейхи салам, под пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и неговите откровения също са под Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. А ако мислихме, че откровенията на обещания Месия алейхи салам, неговите откровения са по-велики от Корана, наузбилла мин залик, тогава давайки ветви и ние публикуваме преводи на Корана Карим в света, тогава ние трябваше да публикуваме преводи на откровенията. До сега в 75 езици ние публикувахме преводи на Корана. И сега работим за другите езици. Много скоро ще публикуваме другите езици. 111 езици ние публикувахме няколко избрани стихове от Корана. Тези велики държави трябва да казват, и те, които организации имат много пари, те да казват, че те в колко езици са превод правиха на Корана и публикуваха. Хатмун Набиин какво означава в истински начин, това само разбират Ахмадите. И Бог, който е зовил, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е Хатмун Набиин в различни света в света, в техните езици, това публикуват само Ахмадите. Но пак те обвиняват, че Ахмадите, наузбилла мин залик, не вярват в Хатме набуват. Обещания Месия алейхи салату ва салам на нас дал е истинското знание за Хатме набуват. Те не могат да приближават до това знание, което те претендират, че те имат знание за Хатме набуват. Те не могат да разбират това знание. Той алейхи салату ва салам обяснявайки това, че дали ние на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вярваме, че той е Хатмун Набиин или не. В едно събрание той каза, трябва да помните, че аз и на моя джамаат хората обвиняват, че ние на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям не вярваме, че той е Хатмун Набиин. Това е много голяма лъжа срещу нас. Ние с много сила и доверие и със знание и със светлината мислим, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е Хатмун Набиин и вярваме. Другите не могат да вярват така, както ние вярваме. Те нямат знание. Те не знаят това скрито нещо, което е в Хатмун Набиин. Те не разбират това нещо. Те само слушаха една дума от своите прадядовци. Те не знаят знанието на тази дума. И не знаят, че Хатме набуват какво означава. И как да вярваме в Хатме набуват. Но ние с светлината на Бога, който Бог най-повече знае, на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, вярваме, че той е Хатмун Набиин. И Бог ни обяснил истината за Хатме набуват така, че това шербет, който Бог ни е дал, че ние да пиеме, ние имаме един вкус и другите не могат да вкусат това, освен онези хора, които ще пият от този извор. Разказвайки истината за Хатме набуват, той каза, на нас Бог е дал онзи пророк, който е Хатмул Муминин, Хатмул Арифин и Хатмун Набиин.
И така и тази книга Бог е дал на него, който е съвършена книга и е хатмул кутуб. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, който е хатмун набиин, последният пророк, до него свърши пророчество. Това не свърши както да убивайки на някой и свърши на някой. Това няма мъжение в такава нещо. Това означава, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е хатмун набиин, че всичките атрибути за пророчество са съвършени в него. Всичките атрибути, които от Адем до Исус Масих ибн Мариям бяха дадени, всичките атрибути са събрани в пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И така от природата той стана хатмун набиин. И така и всичките съвършени учения, всичките учения и знания, които бяха дадени в различните шери и книги, те са съвършени в Коран Карим. И Коран стана хатмул кутуб. Това е истината, който нашите противници не знаят. И където те казват тези ходжи, и ходжите не искат хората да отказват от тях. Ако те знаят тази истината, тогава тази бизнес, който те правиха за религията, този бизнес и търговия няма да върви за тях на ходжите. Значението на хатмун набиин, то е написано на едно място, той каза, за хатме нубут искам да отново ви казвам, че хатмун набиин означава, че атрибути за пророчеството от Адем до пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям бяха съвършени. Това е значението на тази дума. Второ значение е, че атрибутите за пророчеството свърши от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Това е истина, че Коран е свършена книга и така пророчеството свърши. Че в учението на Корана всички тези учения, които бяха дадени на другите пророци, това стана съвършено учение в Корана. И Бог е дал това Коран на него и така свърши Коран нубут. И така такава учение не може да достигне до хората, това, което е дадено чрез Корана. И това е Коран е даден на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И така това стана Корана свършена книга. И не може да говорим за тези неща. Те са ясни неща. И те са ясни дадени неща от Бога. Той каза, че един вярващ не може да говори тези неща, но той трябва да вярва в тези неща. Ако някой обвинява, ние може да казваме, че той да спира. Ако не спира, те тогава ще говорим, че първо да говорите другите проблеми за религията. И печат за пророчеството, то беше един знак от знаците на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И хатмун набиин е знак от знаците на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който всеки мусулманин трябва да вярва. Ако някой отказва от хатмен нубут, както преди ви казах, той каза, той не е мусулманин, той излиза от исляма. И така и мястото за хатмен нубут и за и какъв ислям е по-хубава религия от другите религии, той казва, че може да мислим за хатмен нубут така, където знанията, където ще свършват. То е граница, където може да казваме, че то е хатмен нубут. И след това някой като неверниците да обвинява, това не е хубаво нещо. Във всичките неща, във всяка нещо има всичките ясни неща. Но тези неща човек може да получава само чрез светлината на Бога. Ако има светлина на Бога и знанието за религия, и има светлина от Бога,
тогава може да човек да разбира тези неща. И с идването на пророк саллалаху алейхи ва саллям стана съвършено учение. И хората получаваха това, тази светлина, която беше съвършена светлина. Другия народ не получил такава светлина и учение. Другия народ не получил. И пророците, които дойдоха преди него, те дойдоха в своите само места. Арабите не знаеха нищо за религията. И ако те знаеха и имаха връзки, те също не вярваха в него. Затова те нямаха съвършена светлина и съвършена шария. Ако щеше да има преди това, тогава това трябваше да действа на тях. Тогава излиза тази светлина от Арабия, който дал светлина на всички те градове в света. Той е Слънце от Бога, който е дал светлина на всичките кътчета в света. Той пристигна до всичките села и градове. Това е Коран. Това е учението на Корана, който може да победи на всичките религии, че Бог е един. Както Коран разказва тези неща, че Бог е един, който преди не са дадени на другите религии. Затова това означава, че шарият стана съвършена и пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е хатмун набиин. Той каза, ние трябва да се гордеем, че тази книга е дадена на мусулманите. Онези хора, които срещу исляма говорят и обвиняват, те лъжат и измамат с хората. Затова само ислям е, който излиза от Арабия и пристига до кътчета в света и до сега с истинското си учение и разпространява в кътчета на света. И днес Джамаат Ахмадия с всичките си усилия и ресурси на единството на Бога и на мястото на пророчеството в всяко село и градове разпространява и до кътчета в света. Затова казвам, че само ние сме, които знаем истинското знание за хатме нубуват. Това е само обещание Масия алейхи салату ва салам, който на другите религии обяснява за мястото на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, а не само каза, че колко е велик нашия пророк. И той каза, че всичките учения на предишните пророци те превърнаха така, те могат да те са такива, че не може да знаем, че те са истинските пророци. Това е само на мястото на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, който казва, че всичките пророци бяха истинските пророци. Затова той казва, че това учение може да стане съвършено, който може да възпитава на човечеството, а не само да казва само една страна. Вижте учението на Инджил, Евангелите, и какво е учението на сили, човешките сили. Силите, които хората имат, това е начин да показват за книгата на Бога, за учението на Бога да показват. И как ще стане неговото учението на Бога срещу природа, човешката природа? Коран е Карим, който Бог е дал на пътствие и учение в Корана, който е Китабулла, книгата на Бога. И човешката природа не може да стане срещу това учение, защото той каза, че човешката природа и силите, човешките сили, тяхното състояние, това е също е работата на Бога. И шария е неговата книга, думите на Бога. И затова, ако пророк саллаллаху алейхи ва саллям нямаше да дойде, за другите пророци, техните напътствия, занатци, чудеса, хората да ги обвиняват. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям, идвайки, каза, че всички са чисти пророки, истински пророци. Затова
за неговите пророчества са по-светли от слънцето. И някой обвинява на някой, на пророка. И ако това е пример, че има ден, и някой сляп човек да казва, че сега е нощ. И аз наистина казвам, че всичките пророци ще да бъдат в тъмнина, ако пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху не е дошъл. Ислам има светлина, който изважда на другите от тъмнина и дава светлина. Ако да изоставим Корана, няма да знаем за единството на Бога в Евангелие. Казвате, че няма това истината, двете книги, Корана и Евангелие са от Бога. Но къде има истинската светлина? Истинската светлина има само в Исляма. Вижте на единството, откъдето ще отворите на Корана, там Коран има светлина. Той казва, че няма друг Бог, освен Бога, един Бог. И така всичките за нас са толкова ясни, че не може да представим другите чудеса като ясни. Това е знанието на Хатме Нубут, което той е дал на нас. Сегашните ходжи помежду си те обвиняват един на друг, но те не могат да казват, да показват лицето на другите религии, да им показват им слабостите и да казват, че пророк Мухаммад Мустафа е велик пророк. Тази работа от възпитанието на обещания Масия алейхиссалату вассалам и знанието, вземайки от него, само Джамаат Ахмадия върши. Но пак те казват на нас, че ние сме неверници и те мислят, че те са верници. Разказвайки за своето претендиране в своята книга, той каза, че такъв лъжлив човек, който казва, че той е пророк, може да той да вярва в Корана. Дали един човек, който вярва в Корана и вярва, че този стих е от Бога, може да той да казва, че аз съм след пророк, саллаллаху съм пророк. Един справедлив човек да мисли, че аз никога и не казах, че аз съм истинския пророк. И използването на някой дума така, да казваме, че той е набуът. Не може да казваме, че който използва тази дума, той е неверник. Но аз не харесвам това, че да има измама за другите мусулмани. Но тези думи и откровения, които Бог е направил на мен, даде на мен, където думата набуът и рисалът много пъти има. И аз не мога да скривам тези думи. Бог ми е каза. Затова не мога да скривам тези думи. Но отново ви казвам, и много пъти ви казвам, че тази дума за пророк, който има в моето откровение, това не е в истинския начин. И аз, бъдейки и свидетел за това, казвам, че нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е хатамун набиин. И след него, ако има някой пророк, няма да има никой пророк след него, нито новия, нито стария. Нашата религия е това, че онзи човек, който претендира, че е пророк, и той не е свързан с благословите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, не вземайки връзка с този чист извор, тогава той е неверник. И такъв човек ще има нова калма и той ще се моли с новия начин. Той ще промени заповедите на Корана. И той е брат на мусулман казаб. И няма съмнение, че той е неверник. Такъв лош човек, как може да казваме, че той вярва в Корана? Затова, че свързвайки с пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, вървайки в неговия шария, на когото Бог дава това място, той може да получава.
и другия не. И нито излизайки връзка с пророка, дойде да стане мусулманин. Той казва, че ние сме мусулманин, ние вярваме в книгата на Бога, Коран Карим, и вярваме, че нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е пророк на Бога и че той е дошъл с съвършена религия. Ние вярваме в това, че той е Хатмул Амбия и след него няма друг пророк. Но само освен това, на когото пророк Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е възпитавал със своите благослови, както на обещания Масих алейхи салам имал, и който е дошъл чрез неговото предсказание. И Бог на този ще даде откровение на Божиите хора на своята този народ. Но те не са истинските пророци, защото Коран разказва всичките начини за шария. Но нито когато тези хора идват, те правят ново нещо в Корана и нито отказват нещо от Корана. Ако някой човек така ще прави, тогава той е дявол и неверник. И от Хатме нубуват ние това казваме, че нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, и който е най-великият пророк от всичките пророци, и всичките атрибути за пророчество са свършени в него, и ние вярваме, че той е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. След него само онзи човек ще стане пророк, който е от народа на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и е съвършено подчинява на него. И той е получил всичките благослови от неговата духовност. И той е взел светлина от него. Това не е чудо място. Това не е нещо друго пророчество. И това е Ахмад Муштаба, който е в другата огледало, гледаме на него. И другата снимка, който Бог гледа в снимка, и за своите синове и за студентите човек не може да се ядосва. И онзи, който получил благослови от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и който е съвършено свързан с пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той е съвършено свързан с пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той е взел тази светлина от него. И той е взел това духовността от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той е стана съвършен чрез благословите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И това свидетелства за берекетите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И хората гледат в тези последователи, които със своите чисти сърца станаха съвършени, свързани с него. Ако някой говори срещу него, той е неграмотен. И онзи, който мисли за тези неща, няма нужда той да стане по-ясно за него. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е баща на някой мъж, но чрез своят пророчество той е баща на всеки този човек, който е съвършен в своята духовност. И той е хатъм на всичките пророци. И пари Бога е само този човек ще влиза, който има от печат от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И няма молитва, няма вяра, освен той да казва, че Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е пророк, няма да бъде прият пари Бога. И онзи, който е отива далеч от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и той не подчинява на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той ще бъде убит. Няма друга шария след него и не може да отказва някой от вашата книга. И никой няма дъжд като неговия дъжд, който в духовен начин дъжд, който излиза от учението на Корана, той излиза от вярата си. И няма човек, който може да получава успех, докато той да съвършено подчинява на тези неща, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям ни е дал. И онзи, който отказва заповедите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава той е неверник. И онзи, който казва, че той е пророк и не вярва
че Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям той е свързан с него и освен подчинението на примера на пророк саллаллаху алейхи ва саллям той не може да получава нищо. И това, че Коран е последна шария, тогава той е неверник. Той е измамник и неверник. И онзи човек, който казва, че той е пророк и не вярва, че той е от народа на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и каквото той е получил, това е от благословите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И това, че той е плод от градината на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той е една капка от дъжда на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той е само една малка светлина от светлината на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Който отказва от тези неща, той е неверник. И неговите последователи, Бог ще прокълне на онзи човек и на неговите последователи. Обещания Месия, това не е прокълни на джамата, защото той мисли, че той най-повече е получил духовността на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Той е пристигнал там, където Бог му е дал, че той е пророк, освен шария. Под небето няма друг пророк, освен Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Няма друга книга, освен Корана. Онзи, който отказва от тези неща, тогава той ще влиза в ада. Той на много места с ясни думи каза истината за хатме нубуат и за мястото, той посветва на джамата, че ако мусулманите вярват истинския начин в вяра и те щяха да бъдат истинските вярващи, тогава нямаше нужда аз да идвам. Той казва, че от примерите на съвета ние може да дадем пример за хатме нубуат така, както луната започва от първия ден и става съвършен на 14-тия ден, и така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям чрез него станаха знаците на пророчеството съвършени. Онзи човек мисли, който пророчество свърши след него, и той не казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е велик от Юнус бин Мата. Те не знаеха истината за пророчеството. Той не знае за атрибутите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, въпреки че този слабо знание. Те казват на нас, че ние отказваме от хатме нубуат. Самите не мислиха. Те нас те обвиняват, че ние отказваме от хатме нубуат. Той казва, как да казвам на такива болни хора? Те как да съжалявам за тях? Ако те знаеха истината за исляма, щяха да знаят за истината за исляма, това състояние, което сегашните мусулманите имат, щеше това състояние те нямаха. Те не бяха далече от исляма, тогава нямаше нужда аз да идвам. Ако вярата беше свършена и тяхната духовност беше свършена, тогава нямаше нужда аз да идвам. Те имат слаба вяра. Те не знаят истината за исляма. И тогава нямаше нужда, че те да стават срещу на онзи човек, който е дошъл от Бога. Който е дошъл от Бога, те да отказват от него. Който вярва в съвършен начин на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Нямаше нужда те да стават врагове на тях, да стават врагове на обещания Месия алейхи ва саллям, защото който става враг на онзи човек, който идва от Бога, той става неверник. И един мусулманин, който чете калима, те казват, че ние сме неверници. Който това казва, той излиза от исляма. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза тези неща. Онези хора, които казват, че ние сме кафри, те са по тези думи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Затова ние с милостта наказваме да бъдете милостиви с себе си и вижте какво Бог заповядва на вас. Обещания Месия алейхи ва саллям, неговите няколко думи представих. И добрите мусулмани нека да напътстват на тях към правия път. Те да не обвиняват на нас, те да променят себе си. В Народно събрание в Пакистан, които те помежду си за законите, за думите имат разногласия. Преди няколко дни
един член на Народно събрание, без мислейки, той прави един реч, който беше срещу нас, членовете на Народно събрание. Това не беше те да измамят. Това беше, че хората стават срещу джамата и да има разногласие и раздор има в страна. Да хората стават срещу Ахмадите. И те опитваха. Той казва, че той е много свързан с държавата си и да показва, че той е лоялен с държавата си, че в него е политическия живот да получава нов живот. Но другите разумни политици и хората, медиите и добрите хора не харесваха тези неща. Затова ние също трябва да се надяваме в Пакистан. Има добри хора, които срещу лъжа говорят. И тези хора разказваха истината, че както вие обвинявате, там какво истина има от себе си, който казва, че ние имахме победа. Този член на Народно събрание каза, че ние не може да потърпим, че в университет на Каиде Азам на департамент физикс да има по името на доктор Абдул Салам, защото той е неверник. Той не вярва в Хатмен Нубуват. Онзи, който е дал това име, той също е пример на неговата партия и беше пример на държава. Той също беше свекър на това член по това време, защото той не говори, когато той е дал това име. Само за това, че сега хората обвиняват на тази партия, те мислят, че ние може да защитаваме себе само, че какво да лъжим срещу Ахмадите, може да лъжим. Докато е дума за Ахмадите, ние нямаме интерес за това дали той дава това име или не. Доктор Абдул Салам, неговите приятели, неговите деца, когато те дадоха това име, на същия ден и сина на доктор Абдул Салам Сахиб и всичките деца на примера на Пакистан те написаха писмо, те не получаваха отговор, че ние се очудваме, че след 20 години смъртта на доктор Сахиб и държавата на Пакистан мисли, че те за този велик опитен човек да дадат неговото име на физикс департамент. Те също написаха, че въпреки това, че моя баща, законите на Пакистан казва, че той не е мусулманин. Но въпреки това, те не е изоставил, че той не е пакистанец. Великобритания, Италия и от Индия също казаха, че вие може да станете нашия член, национален член. Но той винаги каза, че аз съм винаги бях лоялен с Пакистан и винаги ще бъда така. И ще винаги опитвам за добростта за Пакистан. Но накратко това, че децата на доктор Абдул Салам, те написах примера на Пакистан, че ние сме мусулманин. Ние имаме връзка с Джамат Ахмадия, ние вярваме в обещания Масия алейхи вассалам. Затова всичките членове на Салам, семейството на Салам, децата на доктор Абдул Салам, ние нямаме право в Пакистан, както ние казваме, те не мислите. Ние не се радваме, че отказваме от това решение на държавата. Това беше отговор за децата на доктор Абдул Салам и член на Народно събрание. Ако те искат да променят това име, те могат да променят семейството на Салам и Джамат Ахмадия и няма разлика какво те ще правят. Те казват, че Ахмадите не може да влязат в армия. До сега историята на Пакистан показва,
че всичките Ахмади, които влязоха в армия, те заради държавата дадоха всякакви жертви. Някои и джуниорс или кърнел те дават, но Ахмади са онези, техните хора, те пристигнаха до генерал и те станаха мъченици. Те са Ахмади дженерал. И пакистаните медиите, те също говорят за това нещо. Те казват, че как може да говорите срещу на тях? Дженерал Али, по медиите дженерал Ифтехар, който стана мъченик. Този член, който така произнесе реч, той само пристигна до каптен. И бъдейки зет на примера, той изостави армията и той влиза в политическа. Ако той имаше обич за държавата, тогава той трябваше да служи в армията, да даде жертва за държавата си. И така и те обвиняват на Ахмадите, че те не помагат на народа, те не са лоялни с народа, но аз с всичките истина ви казвам, че днес в Пакистан с Ахмадите, които вярват в хуббул ватан мин ал-иман, те обичат своята държава, те жертват своите пари и живот заради държавата. Те не произнасят реч за политици. Ние нямаме никаква връзка с политика. Ние заради религията ще дадем своя живот, но по името на религия няма да вършим политиция. Ние на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вярваме, че той е хатамун набиин. От сърцето вярваме и зад неговото уважение даваме всякакви жертви и винаги сме готови да дадем жертви. И даваме сега тези жертви и в бъдещето, иншаллах таала, ние даваме жертви. Всеки Ахмади, то е неговото задължение да се моли, че нека Бог на тази държава, на който Ахмадите дадоха много жертви, от началото до сега те дадоха жертви, нека Бог да пази тази държава. И жестоките лидери и ходжите, Бог да пази наша държава от тях, тези хора. И Пакистан да стане една велика държава в света. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله